Не, записваме. Добър вечер. Честит първи сняг. И се радвам на доброто настроение. Благодаря отново за поканата на Нов български университет да бъде водещ на този климатологичен клуб. Харесва ми, че се случва не само на различни места, в различни формати. И тази вечер поредния от тях, свързана с нещо, което аз днес за първи път държа в ръцете си. Тук виждам и автори, които за първи път ги докосват. Предполагам, че вълнението за тях е най-голямо, така че честито на авторите, които са публикувани в новия пореден сборник на конкурса за нова пиеса на Нов български университет. Най-много да съм тук, дължа на професор Дечева и не само заради това, давам думата на нея, за да ни ориентира във време от пространството. Много благодаря. Аз ще бъда съвсем кратка. Обикновено в края на подобни премиери се отправят благодарностите. Аз мисля да обърна малко тази церемония и да започна с тях. За вече поредна трета година конкурса се провежда с подкрепата на Централния фонд за стратегическо развитие на Нов български университет, така че на първо място благодарим на фонда към настоятелството, който подкрепи и подкрепа този стратегически за университета и надявам се за новата българска драматургия проект. От тази година, т.е. от 2019-та, конкурса за нова пиеса е част и от календара на културните събития на Столична община. Благодарение на включването ни в този календар, конкурса вече има публична подкрепа. Освен това, има, надявам се, и своите заслуги, своята интензивна работа за превръщането на града ни, за превръщането на столицата в столица и на новата драматургия и на нейните връзки с съвременния театър извън на столицата и извън страната. Освен това, разбира се, специални благодарности дължим на издателството на Нов български университет, който пое риска да издава цяла поредица с пиесите от този конкурс. Пред нас е третата книга от тази поредица. Нека да покажа първите две как изглеждат. Пиесите за справедливостта, пиесите за родината и третия, пиесите за тайните. Със всяко следващо издание стават все по-красиви, като на нашите сборници и надявам се и все по-смислени. Нека отново кажа, че всеки сборник, всяка книга носи името на темата, която има конкурса. Справедливостта беше темата на първото издание, родината на второто и тайните беше на изданието от 2019 година. Така че конкурса вече има поредица. Пиесите, включени в тези томове, са всъщност пиесите на участниците във втория етап на конкурса, номинираните за отличените с участие в лабораторията за писане на пиеси. Ние публикуваме техните пиеси. Затова отново благодаря на издателството за тази поредица и за подкрепата. Голяма част от това какво ви предстои, ще кажа самия директор. След това, разбира се, благодаря на целия екип на университета, който ми помага за развитието на конкурса. Специални благодарности на авторите, които са тук, за съдействието по работата по сборника. Много се надявам да, не на последно място, както гласи клишето, но абсолютно задължително благодарност на академичното жури за активната работа в целия процес на развитие на този конкурс пред годината и активното участие в клуба. Това е поредното издание на драматургичния клуб, който също набира лека по лека скорост и който се надявам все повече да се превръща в център на дискусия върху новата драматургия.
За сега това е от мен. Благодаря много. Ще се включа по-късно, разбира се, също в дискусията върху текстовете в пиесата. Сборника, нали, не е обикновен сборник, в смисъл не е работа просто на някакъв селекционер и съставител да събере текстовете вътре, всъщност съставител е журито. Това е някакъв критерий изпълнен, за да попаднеш тука. И наистина, както при всеки един конкурс, сериозността му се измерва с инвестирани авторитет, компетентност и добросъвестност именно на едно жури, така че ето, така сме се наумили да дадем думата на един от членовете на академичното жури, господин Гочев, за да каже две думи. Освен че е по-дебел тази година сборника, има и някакви други разлики, качествени, като казвам, не искам да го отделям по някакво качество от другите две години, но има нещо характерно тази година. Аз опитвам да го уловя. За вас какво е? Кои характерно? Да. Чакайте, ще дам. Малко ме изненада с това въпрос. Аз не съм си мислил специално много. Едно от това неща искам да кажа, понеже трябва да отивам по час, че седна. Първото, че съм много щастлив, че тази година се завъртя напълно целият цикъл. Тоест, днес, когато имаме това издание на Драматургичния клуб, вече сме гледали и постановката на наградената пиеса. Тоест, имаме сборник, имаме наградена пиеса, имаме постановка, чиято премиера е минала. Имаме целият цикъл, който е завъртян и сме вече пред нов цикъл. Това нещо е, аз го отчитам като една свършена работа. Това е първото, което искам да подчертая. А второто, което искам да кажа, че живота на тия текстове не свършва с сборника, понеже сборниците обикновено са нещо, което се натипва текстовете, слагат се в някакво чекмедже, в някаква библиотека и там си остават. Живота им приключва в сборника. Тук живота по-скоро започва на тия текстове. Аз една седмица си мисля за това дали ми е харесала постановката или не ми е харесала. Всъщност, това искам и да кажа, не искам да говоря. Сборника си е сборник, той е подреден, селекциониран. Ние сме казали какви са нашите критерии. Те са два или три, съвсем ясно формални. Първият критерий е дали отговарят на темата, вторият критерий е дали имат художествени естетически качества в рубите. И третият критерий е дали са достатъчно живи с към някакви актуални проблеми, актуални тенденции в изкуството, драматургията в частност. Мен това, което ме интересува, е живота на този текст. Нашия награден текст. Искам, ако мога, просто да прескочим тая част с формалното представяне на сборника, който всички познаваме. Говорим по същество за нещо подобно. Тази една седмица се чудя дали ми харесва това, което гледах, или не ми харесва. И по-скоро дали това е адекватно на текста, който ние сме чели в журито, или е доста повече променен. И жалко, че режисьора не е тук, понеже част от нещата, които бих казал, биха били отправени към режисьора, но Лило е тук, така че не може да кажем. Те са част от вътрешните ни дискусии. Ние присъствахме на едно представление, на което бяхме едва ли не качени на сцената. Тоест, тези, които бяхме там, бяхме много близо до актьорите, до това, което се случваше. И когато ние като зрители сме поставени толкова близо, ние вече представяме да бъдем зрители, по някакъв начин ставаме преживяващи, ставаме съдници. Нас очаква нещо друго, нас очаква да отсъдим в някакъв конфликт, който се разиграва толкова близо пред нас. Конфликтът в наградената пиеса, ясно какъв е, конфликтът е за това дали един човек трябва да си унищожи досието и по този начин да заличи едно минало, или да не си унищожава досието и да си интегрира миналото и да продължи по някакъв начин с него. Така поне беше във версията, която ние сме чели. Сега в живота на това представление обаче, в тази нова версия, която се е появила в текста, ние бяхме поставени много близо до сцената. Фактически тази роля някакси ни беше отказана на ролята на съдници. Какво имам предвид? Имам предвид, че или трябваше ние да бъдем вкарани директно, като зрителите да бъдем вкарани в самото представление, от нас да се иска, например, ние да станем в един момент и да кажем да, изгаряй досието или не, не изгаряй досието. Или трябваше конфликта да бъде от моя гледна точка така хубаво подчертан, така ясно изведен, че ние да си тръгнем с въпроса
как ние бихме оценили в този случай? На нас този избор ни беше отказан, защото главният герой на края на пиеста се самоубива, което го няма в пиеста, която ние сме чели. Ето отново подчертавам това, че текстовете са живи. Ние в сборника сме избрали текст, в който героят си изгаря досието, обаче на сцената онзи ден гледахме героя, който се самоубива. Понеже героя се самоубива, ние не можем да го осъдим. Какво ще съдим един човек, който тук що се е самоубил? Защо се самоубива? Това беше един от въпросите, с който излязохме след представлението. Започнахме, питахме Лило, питахме актрисата, питахме режисьора. Защо се самоубива? Защото има любовна ситуация, любовен конфликт между него, между героя и между героинята, тази, която трябва да даде компетентно мнение за досието и героя. Имало е любовна история и той решава да се самоубива. Тази любовна история също няма в оригиналния текст, който ние сме чели, и тя на мен либо ми стои като кръпка към... Съжалявам, че го казвам тази дума, опитвам се да намеря по-меко, тя стои като кръпка към текста, който ние сме чели. Защо казвам като кръпка? Когато се пише такъв текст, вече влизаме в това, което ние лабораторно правихме, това, което сме обсъждали в журито като формални неща, свързани с избора на един или друг текст. Аз какво виждам? Виждам следното нещо. Има действие, което се развива. В един момент този, който пише, решава, че действието ще се развива в определена посока и тръгва натам. Това го мисля в пиеста. Действието върви в някаква посока. В един момент обаче той решава, че посоката ще бъде друга, сменя посоката. И за да му се върже текста, за да е адекватно на това, което по-рано е казано, той се връща назад от текста и добавя нещо, което да осмисли логически това, което той добавя. Ето така стои тази любовна история, която трябва да осмисли самоубийството на края. Тя стои като нещо, което така най-вероятно режисьорът ти е казал, ми се измисли нещо, с което накрая ние да оправдаем това самоубийство. И ти си измислил да има любовна история, примерно. И което наистина стои като някаква форма на кръпка към текста. Това е първото, което искам да кажа. Второто е, и тук имаме такъв разговор с журито, това е свързано с темите, свързано е с стиловете. Ние много си говорим всяка година, че бихме искали да намерим една хубава, смешна българска пиеса, да намерим една хубава комедия. Не можем да намерим комедия, нещо се е случило през годините, българските автори не могат да напишат хубава, качествена, смешна комедия, която да наистина да те разсмее от сърце. На Гундерова е хубава. Хубава, не искам казвам хубава лоша, но не е комедия. Значи, там смешни неща. Само? Аз мисля, че могат да напишат, но защо трябва да напишат? Не знам, има една такава особена полза на българския драматург, който е твърде сериозен. Някакси, ако не е сериозен, не го приемат, като не могат да го приемат на сериозно. И също и с държавна сигурност. След като гледаме представлението, си говорихме с Пламен Дойнов, моят колега от журито. И си казваме, че това, което е на доми, ни липсва в пиесата и в нейната режисьорска версия, е малко хумор. В крайна сметка това, което държавна сигурност прави, представлява един много голям цирк в много отношения. И аз като казвам цирк за държавна сигурност, винаги давам за пример досието на Ахмед Доган, което съм чул много внимателно. Това досие в един момент Доган е вербуван по времето на доктора в казармата, вербуван за да подслушва, за да донася за някакви турчета, които са негови, които служат заедно с него. Обаче в един момент държавна сигурност почва да се чуди какво да го прави този агент, те да го е вербувало. И не просто чуди какво да го прави, и почва и да го следи, за да види той да не би нещо да кривне и да направи някаква беля. И когато почва да подслушват какви ги разправя Ахмед Доган в квартирата си, те падат и разбира се, този, който чете досието като мен, започва да се смее на това, което чува също през записите. Доган стои пред някакви, докато пият водка с някакви приятели, той обяснява как сега ще стане голяма философска звезда и ще го разкарват със самолет от Москва, буквално цитирам, от Москва до Токио, за да изнася философски лекции и да му плащат долари. И сега, това е един голям цирк, ти виждаш един човек, който страхотно се самозаблуждава за качествата си, виждаш един човек, който се самозаблуждава за ситуацията, в която се намира, и виждаш едни загубени агенти, които подслушват нещо, от което нямат абсолютно никаква полза. Нито е някаква тайна, нито е нещо секретно, нито нищо. Това е една голяма глупост. Досиета на държавна сигурност, които аз съм чел, са пълни с такива глупости. Тези глупости от днешна гледна точка са буквално смешни. Тези хора се занимават с дивотии.
много голяма част от времето си. Наистина с дивотии. И да няма грам хумор сега в едно такова представяне е малко, малко пренатягане на, на цялата ситуация, така че вие ще да изглежда по-драматично и, по, и по-тежко. Това искам да кажа. Мисля, че се служава наистина да обсъждаме конкретните... То се отнася по някакъв начин и до, и до текста на Георги Тенес, който беше в първия, първата година. Да, когато бяхме обявили темата за справедливостта, ние много обсъждахме този текст. Там родината ще трябва да край се казва. Не, това е за справедливостта. За справедливостта, аз... понеже това, което говорите, ни хвърлихте на много по-широкото поле вече на, на интерпретацията на текстовете, аз обаче... Защото сме учили, че като си, за да си добър водещ, трябва да си настояваш на въпросите. Ще ви върна към въпрос, на който, понеже по темата за интерпретацията може всички да говорим. Или всички, които са гледали, дори които не са и гледали, има и такова изкуство, нали, да говориш за пиеса, да не си гледал. Обаче има нещо, което само вие може да кажете. И защото за мен е огромен успех, не успех, ми качество на този конкурс е, че формулира наистина страхотно от самия първи момент, че формулира темата си с една дума. Мен това ми привлече, честно казано. Ако беше някаква такава съвременна тема, напишете или нали, с една дума и след това с всяка следваща година да се избира дума, която тази още по-адекватна на, на годината, ама че тази още по-адекватна и също време да остава фокусирана, мен това ми е интересно, как достигате вие самите до тези думи като критерии и второ, наистина смятате ли, сравнявайки предишните три, говоря сборници като някаква селекция на, на нещата, че са гравитацията около тази дума ключова е по-голяма сега в този, в този конкурс, трети поред, или някак си все още го има едно въобще мало. Нещата са въобще спрямо тайните. Да не го говорим, изглежда по-хомогенно, но само изглежда така. Mm-hmm. Изглежда така, защото тайната е не просто тема, тайната е нещо ключово изобщо за драматургията. Ако няма тайна, не може да има драматургия. Този сборник е... фундаментално по-драматургичен, защото, защото тайната е, е в основата на самата драматургия. Нещо, има нещо, което е неясно, нещо, което е изгубено, то трябва да се намери или нещо трябва да се разбере. Това е основата на драматургичния конфликт. И затова този сборник изглежда, така да се каже, най-на място от всички до този момент. Не бих казал обаче, че темата е, така да се каже, най-точната. Всички теми до сега са били от наша гледна точка точно. Ние, ние ги избираме с брейнсторминг. Значи събираме се няколко пъти се събираме. Професор Дечева подготвя един списък, който продължава и теми от миналата година. Говорим по телефона дълго, обсъждаме, говорим така, както аз в момента говоря. Тоест, говорим абсолютно директно. Не говорим с. Дебат, истински дебат се тече. Ние нямаме нужда, аз искам да кажа. Абсолютно безмислено ние да си, ние да, да си играем на, на някакви социални ползи, т.е. говорим по същество за качество на текстове, говорим по същество за това какво би трябвало да има в един, в един текст. И това е смисъл, защото този конкурс е жив, защото ние това правим помежду си. Ние водим, последния път не знам колко часа прекарах, не, последния път беше бързо, но... Цял следобед прекарахме заедно. Да. 7-8 часа ми прекарахме заедно журито в постоянно приказване не за каквото ни хрумне, а за текстовете. След което си тръгнахме, след което започнахме да си звъним по телефоните, аз пътувах в един такъв сняг, пътувах някъде и си спомням как по магистралата Виолета ми говори по телефона нещо, после звъним на Пламен, за да се доуточним и така. Това са... Аз мисля, че... Да. По същество се опитваме да говорим, затова и влязох така директно, без... Плюс продължението на този дебат в самия университет. След като стигнем до някаква тема, която ние смятаме за важна, сундираме в университета как се приема и сме готови да върнем обратно от дебат. Така че има дискусия по това да намерим правилната тема, защото тя ни е фокус. Ние през нея се опитваме да провокираме интереса и към писането, към драматургията, към самата форма, към нещата, които в момента интересуват всички. Само понеже Георги ще излезе след малко, искам да се включа към темата, която той сложи по повод, според мен, бих казала аз по повод добролюб. А то е
въпроса за това как да се пише за комунизма, бих казала тази тема. Тя е гигантска. Мисля, че можем да си посветим един драматургичен клуб специално на това, защото тя е наистина навсякъде въпрос. По същия начин, като въпроса как се пише за миналото на нацизма. Лило го показва. Например, да, имам предвид друго. Много дълго време в традицията на писането за нацизма изобщо нямаше комедии. Ало, ало, например, е първия сериал, който въобще се осмели да говори, и той не е немски, който въобще се осмели да говори в комедийния жанр за миналото на нацизма. Тоест, това е жанра винаги отношение и въпросът е как обществото е готово да погледне на тази тема и на всичко, което се е случило в миналото. Българското общество е толкова травмирано и не говори въобще на тази тема. То е потънало в мълчанието, в култура на мълчанието, в тайните, които не желая да открие въобще. Че не съм въобще сигурна, че има готовност за подобно нещо. Даже не знам дали ако се влезе в този път на отношение жанров, няма да има обратния ефект, да стане много симпатично. Въобще няма никаква оценка. Макар че нека да кажа за този смисъл за чест на нашия сборник и на нашия конкурс, че ние имаме пиеса, която прави такъв опит и това е пиесата на Галина Георгиева за върху документални материали за Марина Цветаева. Тя прави опит именно въз основа на този трагичен опит с самоубийството на Цветаева през един фикционален сюжет, една антиутопична държава, в която пълен надзор има над живота и всички негови дейности. Има включително закон, че наказват всеки, който иска да се самоубие през лятото. И по този закон, моля ви се, е Селена Цветаева. Това ако не е смешно. Сега как това ще стане на сцена, аз съм много любопитна по този текст се постави да го видя, защото жанра винаги е голям риск и е много интересно как това ще се случи. Но за текста на Лило, той не съдържа въобще такъв потенциал. Въпросът на Тома Томов в неговия монолог е дали да преподпише, дали да подпише заповедта за унищожаването на досиетата. Нямаме... Ако това се превърне в фарс, ще руинира въобще идеята на текста. Но, пак казвам, нека да затворя тази скоба. Казвам, че това е тема, която отделно можем да обсъждаме, защото Георги с основание насочи вниманието към нея. Това си заслужава дебат. Той е свързан с дебата за комунизма и начина, по който говори не само драматургията, литературата, изкуството ни като цяло. Ние нямаме филм като Goodbye Lenin, примерно. Комедия. Просто това е голям въпрос на българската култура, можем отделно да говорим. Може би първо трябва да има като очите на живота на другите, пък след това може и комедия. Да, понеже наистина ще имате лекции, да не пропусна като отговор на това, което казвате. Желанието да се говори, да се коментира реализацията, живота, сценичната версия на базата на текстове, които сте избрали в конкурса, е много важно за самия театър, това е очевидно. И смятам, че дори би било прекрасно да се случва в такъв клуб, но би било закъсняло, би било супер добре, ако в режима на постановката на една такава пиеса, по пътя към стигането на пиеса, не за да дава тук някакво академично тяло да дава наставление, но да може да гледа неща по време на процеса, да си каже мнението, защото това липсва на... Какво липсва в голяма степен и като критика, и като академична компетентност, би ползвал един театрален екип, страхотен. Ние го направихме, имаше такова представление. Това е чудесно. Дали и, беше на него, след това да се говори в самия театър, искам да кажа, да се говори там, в театъра. Между другото, вчера, повод на една годишна на Сфомато, професор Калини Янакиев сподели, че когато беше поканен, защото тогава ние бяхме инициатори на това нещо отдавна, но той го даде като пример. Когато беше поканен за да говори по своите си неща, но в един театър, той каза, това се роди единствената ми досега диалогична книга. И каза, никога досега не съм имал книга, която е толкова диалогична, защото тя изцяло е родена от това, което аз говорих с едни театрали, актьори, и не само и режисьори, но и художници, и хора в самото театрално нещо.
Вашето евентуално покрай този конкурс и методиката на случването на реализацията на текстовете, вашето евентуално присъствие в живота на един театрален процес, би било много важно за самия театър, нещо, което и с опита, който в Медея имате, нали, го имате в най-малка степен, но не просто коментарно, разбирате ли. И аз смятам, че това ще е много полезно и за разбиване малко на тези клишета, нали, че академията тя дава оценки, тя може би през някакво после статия или къде, или някакво обобщение ще каже нещо как се е получило. Айде, добре, Холанд, нека да стане. А може ли преди това, в такъв изкушен режим дори на зрителя, който с нетърпение каже, чакай ви, ние това го харесахме, защото вярвахме, че стане така и така, пък вие правите от него това и онова. Театър има какво да каже, примерно. Той трябва да може да отговори защо прави едно или друго, но да бъде това в режим на разговор, нали, би било страхотно. Ние имахме едно такова отворено преди премиерата, на което mm-hmm. беше госпожа Харалантиева, mm-hmm. Милос, автора, имаше едно такова вътрешно. Но ще опитаме да развием, разбира се, този контакт. Голяма рядкост е, давайте си сметка, голяма рядкост е в днешно време, в което ги няма там контрактациите, вътрешните журита mm-hmm. и така, които ги имало преди десетилетия. Голяма рядкост е един текст преди да стигне до публиката да бъде четен от толкова много хора, които са професионално свързани или с сцената, или с езика, или с превода, или с традицията на драматургията. Това е огромна рядкост. Просто това е нещо, което трябва да се използва като трамплин, нали? Аз мога ли да си позволя една препоръка, едно предложение? След като има тема родина, след като е зададена веднъж темата отечество, защо не допълните хармонично, като зададете темата изгнание? Значи, изгнанието е феномен, без изгнанието, без феномена, изгнание не може да бъде разбрана нито цивилизацията, нито нацията ни, нито конкретен човек. Според мен тая тема предоставя много широко поле за изява и би трябвало да намери естествено си място в подобен конкурс. Там се струва. Може би съм много себичен, понеже аз самия съм. Но защо? Изгнани циклети, отломка нищожна от винаги храбър народ мъчи. Не, то самия факт, че цялата ни... Има си традиция в българската култура, да, имам предвид, така че да, можем именно, да мислим. Именно. Най-съществената ни литература е сътворена в изгнание, което съвсем не говори добре за нацията и прави на пух и прах тезата, че ние сме народ, който люби и тачи духовните си водачи и автори. Напротив, той ги тероризира, той ги преследва, той ги прогонва в изгнание, той ги убива и самоубива. Да, простете. То така ли не, че хвърляте мозък напред към много теми, но Ейна има едно издателство, което тачи според мен е съвременния текст и аз наистина много се радвам да видя, то не е толкова важно, че сборите се стават по-дебели, но така ли не, че има една устойчивост, някакси масивно вече стои, три поредни години и доколкото очакваме, ще има вече четвърти, ясно как ще казва, сборник. Ако се получат достатъчно качествени текстове за да, парите. Би трябвало, да, би трябвало. Но имаме, да. Вие като издатели и като нали, и университета като издатели, и въобще нали, вие в личен план сте много ангажиран с този процес. Какво опитате да постигнете вие като издатели? И дали това, че малко почна да става, не покривна, как се казва, библиографска рядкост, първия сборник, е сигнал, че нещо се случва добро? Сигурно. Аз оценявам високо тази поредица. Разбира се, когато говорим за поредица, има една такава представа, че нещата са най-трудни в началото и че едва ли не като се поставят добре, даже имаме и такива поговорки, началото е половината от цялата работа и така нататък. Истината обаче, че според мен и поредицата се усложнява паралелно с усложняването на конкурси, то в добрия смисъл на думата. Разбира се, нещата стават доста по-сложни за нас. Професор Дечева
също знае, че тази годишното издание на конкурса ми е коства много повече усилия на всички, които сме въвлечени в него. В това число, разбира се, и този прекрасен сборник пиеси за тайните. Услужава се в няколко отношения, според мен, което е хубаво. На първо място, ние тази година имахме и удоволствието, и щастието да, така да се каже, действително да поспорим за броя на пиесите, които искаме да допуснем до участие в лабораторията. Предишни години и също сме имали страхотни текстове, но тази година наистина конкуренцията за влизане в лабораторията беше голяма. И от тази гледна точка, тази година текстовете наистина си тежат много на място. Не че мога да кажа, че предишните два сборника са улекнали в някои свои коли и части, но тази година наистина ние получихме един доста силен букет от пиеси. Второто нещо, което се развива много добре и което също според мен трябва да бъде акцентирано в тези наши разговори, е и работата в самата лаборатория, която тази година наистина имаше двама водещи, включително един чуждестранен автор, всеизвестен за тези, които обичат театъра, Жолт Кожгай, който на всичкото отгоре беше толкова добър да ни предостави няколко свои текста, т.е. той изнесе три лекции. Тези лекции са публикувани в този том и от тази гледна точка личи си, че това е едно сериозно събитие. Самата лаборатория, самия конкурс вече са представени по един много солиден начин в този сборник. Тоест, тук не става въпрос просто за два кратки уводни текста, а действително за един цикъл от лекции. Мога само да благодаря на авторите, че те се отнесоха изключително сериозно към задачата си, да ни представят едни чудесни текстове. Практически ние свършихме доста работа по преработката на част от тези текстове. Тук трябва да похваля и Галина Георгиева, която до последно правеше промени. Разбирам, че и текста, и това също се дължи, също както и в случая на Добролюб на Лило Петров, се дължи на факта, че този текст очевидно ще си намери мястото на сцената, ще бъде реализиран. Още един имаме на край, да, също. Да, така че това е наистина от една страна много хубава и ползотворна работа, от друга страна наистина това е едно голямо усилие, което всички ние трябва да полагаме заедно и непрекъснато. И от тази гледна точка, действително, всеки следващ том на тази поредица изглежда не просто по-дебел или по-хубав, но по някакъв начин и в хубавия смисъл на думата по-усложнен. Тоест той вече започва да носи някаква традиция и около него започват да се въртят определени дейности и определени, ако щете, даже проекти, които естествено утежняват работата ни в добрия и в лошия смисъл на думата. Така че това е, което мога да кажа за работата. Естествено, нека и аз да благодаря, освен на авторите, които съвсем съвестно си предадоха текстовете. Разбира се, да благодаря и на Ваня Петкова, която наш помощник редактор, която също положи големи усилия в финалния етап на изработването на текста. Естествено на Елена Иванова, която за трета година оформя кориците на поредицата и мисля, че наистина получава се една хубава поредица. Понеже вие познавате изотвътре целият текст в материал, мисля, ще след малко, защото искам да говорим за много конкретни неща. Да. И особено с тук присъстващите автори, ще се радвам много, ако се включите, за да чуя вашето мнение. Аз по лице не познавам само двама от авторите, мисля, че ги няма, Васил и... Да, каза, да, че е ангажиран и Таня, която няма да го гледа, Гунбаров е на репетиция, така че Галина е тук. Да, Васил Балев и Николай Гунбаров не познавам, иначе Таня, ако познавам, знам, че няма останалите трима автори.
ги виждам и всъщност на мен е много... буквално ще използвам това като възможност нали, да поговорим за неща, които очевидно всички ни вълнуват, защото сме се насочили към някакъв към театър, независимо какви са нашите естетически разбирания, съдържателни представи и така нататък. И мен беше много интересно да видя различни намерения за театър през вашите текстове. И на първо място искам да питам господин Бочев, когато аз за точно както и мнозина от нас познаваме покрай книги, филми и не само. Чето вашия текст и постепенно с вашата пиеса и постепенно с очудване видях колко стоически и упорито доказвате вярата в, как да кажа, в този висок литературен театър. Театър, който носи литература в себе си и я носи така сякаш нищо не може да го поклати. Нищо не може да поклати вярата, че ще има достатъчно високо същостояща публика, която е склонна да партнира на такъв театър. И мен това ми беше много, как от една страна изненадващо, от друга страна знаех кой е автора, знаех много добре кой стои за това нещо и виждах какво стоическо упорство имат за всичко това. Започнах да си вадя афористични или такива сентенции дори от текста, че воюва само гения или простака, а умният човек не воюва и такива сентенции, които те карат, не ти казват някакви големи зрели истини, като паднали от дървото, които ти поставят въпроси, като паднали върху главата ти. И затова исках да попитам, има ли образ, видение такова сценично във вас, как би се случил този текст? Какъв ви театър? Дайте пример, защото това е много интересно. Или имате чисто доверие в един режисьор? Значи, хвърляте ме в познати години. Първо, аз ви благодаря за оценката. Първо ви благодаря за оценката. Тя е качество, разбира се, и на интерпретатора, не само на автора. Винаги съм мислил, че за да бъде пълномерно разбран един текст, един литературен текст, е необходим точно толкова читателски талант, колкото авторски талант е отишъл за написването. Значи, аз така виждам нещата. Значи, когато написах пиеса, тя е много стара, тя е писана преди 20 години. Бях много близък приятел с покойната вече Вероника Благова, която за мен е изключителна личност и театраловед. И аз се попитах, Вероника, ако двама души седнат на сцената и си говорят умно, без нищо останало, от това става ли тя? Вероника, не става. Не става, митко, трябва нещо да се случи, нещо предметно. Да се духни вятър, прозорец да се отвори, гридната да падне. А тъкмо в тази предметност мен никакъв не няма. Аз го съзнавам. Тогава отидох при друга моя приятелка, Кева Апостолова, която беше главен редактор на театър, защото театър искаш да публикува пиеста ми. И зададох същия въпрос. Тя ми каза, Вероника е умен човек, как можеш да ти кажеш така аргумент? Значи, ти напиши умен текст и остави останалото на режисьора. И аз тръгнах по този път. Аз веднага ще ви, наистина така споделям като в кръг на хора, които размишляваме, дори не толкова като въпроси или някакви мнения, но напомни ми четенето на този текст, на четенето на един друг текст, именно наблюдателите на Константин Илиев, който, мисля, че не в последния сезон имаше всъщност своята премиера. В който аз съм говорил с автора и той ми сподели, това се и виждаше, ние всички знаехме, че това е първата пиеса, която Константин Илиев публикува преди да играе на сцена. Което е странно за Константин Илиев, но когато говорих с него, той сподели, че наистина сякаш режисьорите дълго време са се бояли от... Не бояли, но някакси не са
посягали към този текст, защото в него по подобен начин има едни такива много големи сякаш казвания, едни моменти, в които са повече рефлективни сякаш персонажите, отколкото проактивни или някакви конфликтни. И всичко това, и тези двата текста пък ме връщат към един такъв, може би, праопит, който прави Стринберг в своята хипертекст, най-неоформен, в който той, като се замислиш, героите се опитват да достигнат назад до някаква абсолютна истина. В един момент не се занимава толкова дори помежду си един с друг, нещо да делят, нещо да се разберат, а някак да разберат истината за самите себе си преди и за самия си живот, откъде е тръгнал и всичките проблеми, едва ли не стигайки накрая и до Адам и Ева. Това го има, според мен парекселанс, във вашия текст. Това е чарано, това е и някакси като че ли някакво такова малко проклятие, което ще отблъсне мнозина режисьори, които казват, това трябва тук да го съкратя или да взема кой ли ще бъде основния конфликт. Но пък... Основният конфликт при мен специално е между живота и смъртта. Това е много, как да кажа... Много непредметен конфликт. Провеждането му през персонажите. Да попитам вие като че, така как да кажа, че не само, то вече когато започнеш да работиш текста и да го слагаш на хартия и да започваш, той започва да става нещо друго, нали? Да, тази пиеса е особена в това отношение. Тя е, има такива прозаични наративи. Да, тя всъщност има изключително дълги философски аргументи, и по особен начин това е... Аз първият път, когато я зачетох, си казах, ето, сигурно така би стоял една хубава пиеса на философска тема, на екзистенциална тема по някакъв начин, защото тя е par excellence, екзистенциална тази тема, която вие сте сложил. И по особен начин това, което ми хареса при първия прочит, беше това, че наистина някакси, за мен беше опазена тайната на този избор между живота и смъртта. Въпреки че в крайна сметка става ясно, че избор е самоубийство, но някакси аз поне не бях особено убеден от аргументите на той, че той трябва да се самоубие и да напусне живот. Въпреки това обаче той го прави. И по някакъв много хубав начин, защото ние след два дни ще представяме друг том, свързан с едни семинари върху Платоновия диалог Федон, който по някакъв начин също е свързан с тази голяма едра философска тема за живота и смъртта. Там имаме нещо подобно. Сократ, който през цялото време убеждавал своите ученици и събеседници, че всъщност такова нещо като смърт не съществува и че душата всъщност отива на много по-хубаво място, в крайна сметка, когато изпива отровата, абсолютно всички изпадат в ужас, че ето той сега умира. И нещо подобно изпитах и когато прочетох този финал. Не бях философски убеден в правотата на той, но някакси видях, че чисто драматургично, да, обикновено хората постъпват по този начин. Е, самият факт, че сте жив и предал, значи вие сте направили своя избор. Но вижте колко относително, колко противоречиво е всичко. Двама умни хора, които аз високо ценя интелектуално и като художествена сетивност, Вероника и Кева, ми казват противоречиви неща. Вероника не казват, не, така не става театър. Кева ми казва, ти създай мъдри диалози, създай мъдри приказки, а остави падналата гривна и затворения прозорец на режисьора. Това е негова работа. Аз ми направя пък впечатление нещо друго в текста, или по-скоро даже да не го казвам така, направи впечатление, а тези части, които четенето се превърна, нали, четеш и изнъж спираш и почваш да забравяш за какво си почнал да четеш. Нали, че аз го чета в някакъв професионален режим, нали, да видя. Просто в момент четеш текст и почваш да мислиш върху самия образ.
Това бяха моментите на всъщност на откровения, които имам един текстове, които не са просто част от диалог на двама души. Нали? Някой би останал с доста погрешно впечатление, ако така вашето просто обяснение. Това не е диалог на двама души. Има моменти на такива гъсти монолози, които се превръщат в откровения. Човек казва неща, които никъде другаде сякаш не е казал, които никога преди не е самият той помислил, че ще каже. Връща се в места, спомени, пребивавания, преживявания, които сякаш сега нещо го провокира да отиде там. И аз затова и мисля, че може би ще ви стори странно, но този текст за мен може би почти най-свързания с основната тема на конкурса, тайните, защото когато имаш голямо откровение, очевидно ти имаш някаква голяма тайна. Ти не можеш дори да назовеш каква е, но в малко текстове други, независимо от техните качества, в този сборник има толкова голям емисия на откровенно как да кажа, споделяне на живот. На тайната, може би, на живота или това, което вие наричате избор между живота и смъртта. То за мен е опредметено също в една много силна такава проста фраза, просто казване. Колкото и да е обемен текст, в него има и прости неща, които човек ги запомня. Когато той споделя май един миг на любовна близост, физическа, сексуална, и казва така, всичко беше на лице в онзи момент, само смисъла липсваше. Е такава една пълнота, до която може да доведе, си представям, ето вече, ако това се превърне в един театрален образ и ти вървиш с един актьор, който те е повел на някъде, повел те в една картина, където се случват крайни неща, защото тази физическа, там си спомня този момент, е крайен физически, и ти отиваш с него, сякаш търси смисъл в самата физическа реализация на любовта, и той изнъж признава, че всичко го именно смисъла го няма. Ето такъв момент на откровеност ми се струва докосване към тайната, например, на физическото общуване, тайната на любовта, което е едно друго, може би, ниво, за което надали, формулирайки темите на конкурса, журито си е мислило непременно. Но отваря един много хубав шанс. А иначе вие тръгвате, знаейки вашите основни теми, знаейки вашата биография, вашата журналистическа работа, ние сякаш сме подмамени да очакваме, разбира се, ето темата за изгнанието, която и преди малко защитихте. Аха, това ще ни води в една определена посока. Обаче из нея, съвсем друга тайна, съвсем друго откровение, където за мен е и най-високата температура на този текст и така... Не, аз ще ви споделя, че не съм се замислил от това. Мога да ви кажа само за писането, за процес като изживяване. Значи, аз съм написал тази песен, защото не съм могъл да не я напиша. Това е. Защото съм изхвърлил, пишейки всички онези отрови, с които този свят ме е заредил без да ме пита. И ако не ги изхвърля върху берелист, те ще тровят мен. В този смисъл процесът е доста егоцентричен. Мога да ви кажа, че съм писал на вегетативно равнище, така както се потя. Това е. Жанрово е много интересен този текст, рязко се отграничава от останалите и е в една много високо литературна наистина традиция. Тя е традицията на интелектуалната драма. Това е средновековие точно. Да. Аз имам предвид по-скоро в изложението интелектуалната драма на 70-те години. Mm-hmm. Екзистенциалистката драматургия. Тя, разбира се, има своето основание по-назад. Може да видим даже някакви отгласи от типа драматургия на Бърнард Шоу, от гледна точка на афоризмите, потребата им вътре. При всички случаи това е един литературно много силно фундиран текст. Той е захванат в литературата, предизвикателно изваждащ говоренето като писане на сцената. В пиесата на Георги Марков има подобно нещо, подобен начин на писане. Това е огромно предизвикателство за сцената, особено днес. В този смисъл ми се струва, че текста на Димитър Бочев е
повече вътрешен дебат между две по-скоро абстрактни фигури. Той и тя са колкото конкретни, толкова и абстрактни. В този смисъл виждам и връзката със средновековието. Някакво такова дълбинно моралите седи в задния план на този дебат, който тече. От друга страна текста има особена, точно като език, има някакси особена атмосфера, малко атмосферата на кафенетата, интелектуалните спорове от 70-80 години, между тях двамата, самия разговор се води в такова. Тоест, да. Може и това да сложим, има си своя аромат. Никаква представа нямам, разбира се, как би могла една режисьорска, актьорска ръка и присъствие да сложи този текст на сцената, но именно това е, и използвам случая да направя връзката и с останалите текстове, да кажа няколко думи за това, но именно това е, беше една от достоинствата, на които ние държим, да има предизвикателство към сцената. И всеки знае да поставя, както се казва, добре написани пиеси. Добър well-made драма не е предизвикателство към сцената. В този смисъл ние бихме опровъргали имата на този конкурс, който е за нова драматургия. Провокацията на темата би била и провокация на формата, т.е. винаги формата е съдържателното изказване. Така че този тип форма е подобно нещо, но аз бих казала, че това важи за останалите текстове. Въобще този сборник е хубав, не само защото изглежда прекрасно и защото действително, както каза Владимир Маринов, в качествено отношение става все по-добър, а защото и предлага това много голямо жанрово разнообразие на тези 6 текста, които са много различни като език. И за мен това е голямо качество на, това е богатство на този сборник. Предварително, преди да започнем разговора, господин Бочев каза, че пиесата са главно за поставяне, дума да няма. Но в българската традиция издаването на пиеси, присъствието на пиесата като партитура, върху която после сцената ще работи, почти отсъства. В този смисъл ние много държим на издаването на текстовете. Именно за да има тази партитура, сцената по-нататък. Още повече държим и на това те да имат живот различен от това, което е в книгата. Това, което ние сме издали. Версиите, които ще се появят на сцената, дай Боже да са по-различни. Или в радиото. Това означава, че тези текстове са живи. Почти няма драматургия в пиеси в световната история, които да имат, как да кажа, които да са фиксирани веднъж за винаги. Живота на истинските драматургични текстове е в тяхното непрекъснато вариране. В това непрекъснато тенесе... Ама граници, нали? Когато... А не постановка да се превърне в антитеза. Разбира се. Ние не говорим за крайностите. Това няма как да контролираме. Става дума за тази степен на развитие на текста, която театъра винаги може да предложи като автономен автор, в крайна сметка върху текстовете. Честно казвам, на мен, извинявам се, ако прекъсвам, много ми е трудно да си представя постановка, направена от морален театрал, която независимо какви са неговите търсения, да бъде антитеза на вашия текст, защото той е толкова, как да кажа, самия в себе си разработва толкова множество противоречия, нали, самия, особено ще така с някакси през мъжкия персонаж, толкова много той оглежда целия си живот, да го кажем от различна гледна точка, че той ни дава възможност и за едното, и за другото. Така че не мисля, че това е много постмодерен текст. Аз си представям, не знам защо такъв тип, не знам дали някой от вас си спомня, малко просъществувато, много интензивно представление по режисура на Иван Добчев, роден в Ветил, което има такъв характер, което според мен би стъпва върху подобни текстове. Там режисьора беше създал своята конструкция от текстове на Ани Илков, на Калин Янакиев, но те бяха точно такива, до голяма степен откровени, изповедални, парадоксални текстове, които сбиват човека с самия него, и ти не се интересуваш сега от това къде става той в момента, точно с кого репликира, когато
неистово. Да, нали, има една метафора, там имаше визуална на това, че в един момент започна небето да слиза, просто целият и да слиза надолу и тогава ти като спиш в една такава голяма разширена метафора, тя концентрира говоренето и почва да занимаваш с това, къде те водят образите, а не точно... Надлетява езика. Да, но аз да попитам, извинявам се, защото пак възползвам се от тази възможност за срещата. Аз може би не успях добре да видя или вие нарочно така разговора там се скъсва в една първата четвърт, може би. Има един момент, когато се говори много за всемогъщия благодетел. Вие после отново ще се говори за това, но там се назовава всемогъщия благодетел, когато се говори за спасение от удаване, за дадената глътка. Там какъв е, имате ли конкретен, да ми го кажете, по-конкретен неизречен образ за кого говорим? Как си го представяте, че те какво точно в този момент настъпват? Взаимно се настъпват там по мазола и мен беше много интересно това. Аз мога само да ви кажа едно, че в едно наистина художествено произведение случайни реплики, случайни монолози, случайни ситуации не бива да съществуват. Mm-hmm. Така че всичко, абсолютно всичко е преднамерено. Всяка литература, тя може да бъде спонтанна, но има една скрита преднамереност. Така, аз за това питам, за тайните. И тъкмо така е било и при мен, но това е тема на... Ние трябва да осъмним на тая тема. Добре. И то най-добре пред бутилка благородна фитилия. Добре, само да кажа, че примерно... Аз ако пред мен стоеше задачата не да поставям, но да направя, защото това, всяко поставяне би започнало с една драматургична редакция, би започнало с един подбор, някакси тя е... Това темата е наистина като при Стринберг в Към Дамаск. Един нистово голям текст, който не можеш просто така да го сложиш. Най-малко трябва да го разпределиш първата вечер, кое ще правя, ако ще правя няколко вечери. Но този точно момент за мен беше много казан. Ето тук има някаква... Този образ, който ни връща към притчата, към библейската притча, но много, много хубаво натъкан по друг начин. Ти си дал глътка вода на някого, пък тази вода, знаеш, се превръща в спасяване на някой, който се дави във водата. С онзи приятел, дето тръгна да плува кучешката и почнах да привиждам този благодетел като приятел. Тази особена завързаност на тези хора, сякаш с нещо трансцендентно, както може да едва ли не да, взаимно да се спасят. Има нещо там, което е страшно интересно и ми се струва, че аз не съм могъл да чета повече от един път текста, но си представям, че при повече четене мога да се намерят други десетки брънки, такива, от които различни читатели, респективно режисьори или дори актьори, може би сами биха поседнали към някакви елементи от този текст, за да изплетат някаква своя притча. Аз може би съм вложил идеята за безсилието на социото пред духа. За безсилието на парите да спасят литературата. Ето, поне така е в моето съзнание. Аз някакси по-дистанционно, не толкова как да кажа социополитически. Но окей, това е... Аз ще продължа с въпросите сега, ако ми позволите. Разбира се, само да вметна от една точка на дискусията около възможното поставяне на сцена на този текст, да кажа, че сцената не е единствената естетическа форма. Радиотеатър е също такава форма и този текст, например, за мен би получил една прекрасна радиоверсия. Гласа има, човешкият глас има тази изключителна способност да разиграе вътрешните равнища в този текст. Нека да кажа и това, че нашия конкурс има като партньор националното радио, който постави. Да ви ти изпрати ли за право на радио? Имах си хас нашите партньори да не получат. Но ето това е също възможна гледна точка. Ние забравяме, че театър е много широк регистър. Той не се свежда в никакъв случай до сцената кутия. И заради това
всякакъв тип подобни текстове, които изглеждат както някога Лоренцачо и въобще цялата вълна пиеси за четене, изглеждат като пиеси за едно кресло или за едно четене в зала или за радиотеатър, всъщност могат да получат най-невероятни сценични версии. Именно заради това казвам, че това е само началото на пътуването, надяваме се, на тези текстове. И аз да добавя още нещо, че колкото и да е голямо изкушението да се разглеждат тези пиеси, те да се четат сценично, поне за мен, като част от това жури, винаги е било много по-важно в тях наистина да се намери някакъв наистина смислов идеен конфликт. И в това отношение, все пак да кажем нещо и за Добролюб на Лило Петров, то е по някакъв начин доказателство, че там, където има наистина много интензивен конфликт, там, разбира се, всичките елементи на сценичното представяне на този текст и така нататък, това, с което започна и Георги Гочев тук, те могат да се променят. Те наистина търпят безкрайна вариация. Но въпросът е доколко текста носи наистина този заряд и този конфликт, за да може в крайна сметка да въздейства на било на читателя, било на зрителя си. Когато имаме такъв силен конфликт, когато имаме действително особено конфликт около тайна, защото това е пар екселанс една тайна, еми наистина тази пиеса е си е намерила мястото тук. Независимо от... Действително голямо е изкушението да си, винаги когато четеш един текст, да си кажеш, абе сега, хубаво да има това, нали, как ще стане точно, как ще се получи, как ще се изиграе. Също така, още по-силно е изкушението да си мислиш дали пък не би могло да се напише или да се изкаже по по-добър начин. Със сигурност е така. Със сигурност биха могли някои неща да се променят, да се подобрят и така нататък. Но всичко това в крайна сметка е въпрос на наистина на лична интерпретация, ако ще е даже и на личен вкус в много отношения. Това, което според мен остава константна величина в тези пиеси е именно този вътрешен заряд, вътрешен конфликт, който трябва да се търси. Така, и в крайна сметка това е драматургично ценното в тези пиеси. И аз съм много щастлив, че по някакъв начин във всяка една от тези пиеси аз успях да намеря такъв конфликт. Това е най-важното. Значи да има смисъл, най-важно. Да има, да носи този потенциал, този заряд. А що се отнася до изказа, ами Шекспир би могъл да пише по-добре. Разбира се. Но знаете ли, мен ми се иска да кажа нещо, което принадлежи към аксиомите на една театрална култура. Пътя на драматургията минава през изданията. От никъде другаде. В солидните театрални култури изданията на текстовете, на пиесите, при това второ, трето, допълнено, поправено, дюренмат, при всяко свое издание издава нова версия, която е подобрена след съответно представена на сцената. Затварям скобата. Само култура, която може да отглежда трупането на подобни томове с пиеси, може да осигури път на драматургията към сцената и на всичко потъва. Митологията, как сцената нямала нужда от издания, как тя можела всичко, как театралите могат да направят чудо от текста, е верна наполовина. Това е възможно само когато в основата на тази култура наистина седат озад томовете, в режисьорските библиотеки седат подобни томове. Всеки път може да бъде изваден един и да каже, тази версия на Димитър Бочев е такава, а може би друга да той е издал друг. Или на Галина Георгиева, или на останалите автори. Заради това толкова много държим на тези издания и заради това и днес дебата е около версията на пиесите в този вид, както са до тук, в тези текстове. Това са неща, които мен ми се струва, че просто се забравят. И е хубаво да се казват ясно. Защото, защото просто при непрекъснатото дискутиране върху възможния вариант на една пиеса, ние забравяме, че го правим благодарение на това, че имаме този сборник. Аз смятам, че и други неща трябва да се кажат ясно.
в този смисъл, те са толкова много тия неща, които трябва да се повтарят и да се напомнят, защото сякаш няма практика да се практикуват, че това, към което сте се насочили вашия университет, вашето така академична визия, очевидно, да, то сте си навлекли, да го кажем, добрия смисъл думата, една беля, защото трябва да се грижите сега за много неща. Защото наистина, и това, което споменахме за работата с самите текстове, трябва да се, просто трябва да се продължи този процес, да се осигури вярната, макар и в академично-лабораторна показна среда, но да се вярната, как ти наричат, екосистема, нали това, наверно, на това как да съществува един такъв театрален опит. Той не е хоп, трябва да спрас и го поема там пазар или, го, или се превръща в... Да, защото ако има нещо, което трябва да се подчертае, това е наистина колко подмамваща е лекотата, с която така ефекта на тъй наречената реализация може да подмами именно начебещите в една област хора. Ефекта на това, че случва се, ето това е, това е просто, нали, виждали сме го по себе си, виждаме го пред себе си, а то не е така. И тук, особено за младите автори, които не могат да направят особената разлика между това реалити на случването и същинското нещо на озряването на един процес, нали, някой трябва да пука този балон, защото можеш да живееш в един балон и в следващия момент, ако те види някой от една по-зряла театрална ситуация, просто виж, ти живееш в балон. Това, което си мислиш, че е реализация, не е реализация. Това е някаква идея за и която ти предсаква потенциалите. Така че отговорността е ваша, защото вие отворихте, отворили сте голяма тема, запълвайки множество липси. Аз между другото, наистина съжалявам, аз се надявах, че ще може този клуб да ми даде възможност да говори да се срещна с всичките автори. Съжалявам, че с Васил Балев, за неговото свлачище, защото пък е така, бих искал да го питам за някои моменти в неговия текст, които са, когато той задейства едни моменти на игра между непознатите, пак на нивото на спомен, има и такива части, които са като потъване в спомен, монолози, така, малко епически, които се връщат. Там едни много хубави находки за играта, еротиката на играта. Толкова ми хареса един момент, как пътуват във влака и си измислят пред непознатите. Момичето го провокира с там историите. Просто към това, ето това в тази, не знам какво е този момент на цялата пиеса, какво и е. Дали е малкото пръщче или е някаква грешка, може би, спрямо самата пиеса, но само по себе си то е нещо, от което можеш да започнеш. То е като нещо, заради което ми се струва, нали, от което може да светваш едно фенерче и оттам почва да разширяваш. Но ние нали ще имаме продължение на този разговор на 13-ти в рамките на Международния литературен фестивал, така че може би там ще може да се състои този разговор с Валя. Си използвам, искам да кажа така, през новата корист, нали, защото всъщност какво означава готова пиеса? В крайна сметка в постмодерните времена това е много-много относително. Нали? Трябва да имаш... Ето ние говорихме тук, на това място сме говорили за последната и най-нова на британския драматург, да, Том Стопърт. И само огромният авторитет на Том Стопърт и британска традиция да се пише така завършено с ремарки и инсталации дава основание да мислим, че тази пиеса като завършена. Но в крайна сметка един опит по-континентален веднага би поставил под съмнение всички тези неща, би се обърнал към други текстове на Том Стопърт, би се обърнал към въобще в евентуална реализация. Но сега да питам аз Лило Петров, няма да крия, че аз го познавам за разлика от останалите автори в най-голяма степен. Аз съм работил с него и между другото малко се смутих, защото викам дали не съм чел грешен текст, защото това, за което се говореше преди малко по отношение, нали, на реализацията, нали, чисто на текстово ниво много се разминава. Включително, нали, съм прав, че в текста, който имаме тук въобще няма проблем за някакви досия да бъде подписано, тук проблем е много по-фундаментален. Добре. Но това няма значение. Аз, например, пък изобщо не се плаша от това как театър може да интерпретира.
Един път автора, когато се съгласил, подписал договор, видял в очите режисьора, видял предишни негови постановки, според мен трябва да отстъпи крачка назад или ако го повикат да изпълнява, ако му по съвестта и по времето да изпълнява това, което иска от него сцената. Но така, мисля, трябва да изтърпи до край, да даде свобода и после да реши, пък може повече да не работи с този режисьор. Но пък може да получи голям шанс. Но аз сега не съм гледал постановката, по-скоро за текста си мислех. За употребата на архива, за... Аз, например, имам липса. Това го казвам, защото наистина познавам Лило, дори до някъде степен съжалявам, че не съм... Не, че съм... Ще му дам огромни съвети, но ние сме работили много точно в такъв режим. Режим, в който аз съветвам него, той съветва мене. В общ проект сме работили и това е било нашата сила, че имам различни гледни точки към едно нещо. Това е екипната работа, е страхотна при сценарния екип. И аз тук веднага бих почнал да искам да почнем да ми се струва предпоставен на текстово ниво, а така конфликта между Тома и Тома 22, че сякаш да ми стои статичен от самото начало, че единия ще иска от другия, но нужен ли е Тома 22, си казвам, ако само това прави, ако само напомня, айде продължавай, трябва да продължиш, ако само прегръща, той, ако само подръчква, мен ми струва, че има нещо, което го... И може би аз не съм го видял. Това е напълно възможно. Но ми се струва, че така разпределянето на енергията на драматическото по персонажи е под нивото на заряда на големия проблем. Така да го кажеш. Мисля, че Лило ще ме разбере. Може би най-просто и кратък отговор, който мога да дам на това въпрос е, че оригиналната възраст на втория персонаж трябваше да е 33, но там директната символика става прекалена. И всъщност този текст за мен през цялото време е една изповед, която може да се случи мимолетно, тя може да се случи за 5 секунди, може да се случи през целия живот на главния персонаж. И може би оттам идва тази разлика, за която ти говориш в заряда, защото това е много личен текст. Той може да се случи в някаква друга интерпретация и без втория персонаж. Това е в крайна сметка и винаги в моята глава е било мислено като изповед, като една много вътрешна драматургия, която, за да се върна все пак и на нещата, които господин Гочев подаде, която след това беше поета от режисьор, който запази темата и така, същината на текста, но го промени в огромна степен през една много действена драматургия. Т.е. това, което тя добави, за да реализира постановката, беше изключително нужно за нейното виждане как този текст би се реализирал на сцена, до степен, в която оригиналният текст е все пак за два мъжки персонажа, а на сцената виждаме една актриса. Тоест, тази интерпретация, нали, е логична, нормална, в духа на това, което ти каза, че в един момент автора трябва да отстъпи. И точно в този смисъл, с издаването и на този сборник, и така, мисля, че януари месец ще започне да се реализира и текста като радиотеатър. Цикъла за мен като автор е абсолютно завършен, за което, разбира се, съвсем неформално искам да благодаря. Отново. Аз? Да. Извинявай. Не, кажи. За мен същественият въпрос е дали от тия сценични преобразования заболя душата като автор. Ами, това е много странен особен процес, защото то някакси си е мое дете, то е отроче и смятам, че всеки автор по една или друга форма се чувства по същия начин. Но се случи точно това, за което Георги Тенък каза, че в един момент отстъпих и смятам, че беше за добро, защото аз като автор съм дължен да напиша нещо, което да стои добре в този сборник. Оттам нататък за сцената е отговорен режисьора.
И в крайна сметка на примерата не. Въобще не ме болеше душата, напротив, радвах се въпреки темата. Това звучи много обнадеждаващо за нашите магистри, режисьори, актьори, като работят с българска драматургия, така ще видят ни автори, които са готови да работят с тях. Точно, българска драматургия не боли глава и други части. Да, от новата драматургия, да. Няма да ги стреснем, така да кажа, че авторите са нещо, което са хора, които са закопчани за всяка реплика. Още по-конкретно, ще, на съвсем такова работно лабораторно ниво ще продължа към Лило. Надали сте гледали, не знам, тук вероятно вече сигурно се гледала, но спектакъл на Михаил Илийков, Джендемхан. По един от постановка на Добчев, по един от тези проработените текстове на, кажи сега, забравени от небето, на Екатерина Томова, този свод от текстове. Така, да. Да, но конкретно Джендемхан, не се сещаш, нали? Значи става въпрос, там е едно признание. Точно така, което обаче само някакъв в финала си вече започва да добива характера на самопризнание. А един странен разказ, абсолютно самотен, познаваш Михаил Илийков като актьор, нали, това беше преди доста години, но все пак той имаше тази осанка вече на един човек, който е в време на ревизия на живота си. Абсолютно, то не би казал монологична, тя беше както мастодонт едно присъствие. Започва с около 12 минути мълчание и такива някакво много минимално действие, проверка на тавана, една капка, такова като... което благодарение, разбира се, на автори, на режисьор, на актьора, на режисьор, беше докарано до голяма концентрация, от което започва много бавно един така текст да ни води в някакви преживяни неща, докато постепенно започва да се превръща в изкопаване на огромна тайна, респективно вина. И всъщност се достига до това, което прави и твоя текст, нали, или по-скоро, бих казал, потенциала на тая история също до такъв калибър. Искам да кажа, че там нямаше нужда от... Имаше вероятно мигове, в които той нещо на някого говореше, но това бяха вече призраци, може би, излезли от самата история, защото станаше въпрос пак за убийство и за кръвнина, нали, и за някакви пари. И ми се струва, че в този смисъл... Но друго, което пак като критика, нали, просто като желание да бъде по-добро, тая съпротива на документалния материал, който ползваш, който така или иначе има характера на, нали, на история, на разказ, който е и ти трябва да превърнеш всъщност в един друг тип текст. Ми струва, че тук и там има още, нали, белезите на това, но в същото време пък си, аз точно това се колебаях, искам да те питам, не да те наставлявам, защото късно те наставлявам, но просто ти казвам, на моменти обаче е запазено много готино точно това, сякаш говоря пред Говоря сякаш за историята и опитвам, нали, да се поддържам в едно така ниво на исторически да съм ясен, да не взема да се разцивря, да не взема да се разхилотя, да взема да бъда ясен за поколенията. И това, колко ти било интересно да го ползваш, но същевременно и да го пречупваш, за да бъде човешки текст. Това е трудна задача било и ми се струва, че... Това беше същината на причината да започна да пиша един такъв текст, защото така, имах нужда някакси да разбера един такъв човек, защото така, въобще преди да започна да пиша, изчетах много... Не, досиета чак, така, не са чак толкова много тези, които съм изчел, много литература, основно документална. Ако приемам, че това е историята само на един човек, който в крайна сметка, въпреки че става част от системата, е бил и репресиран от нея, и това така доста сериозно, и да се поставим с тази документалистика и почти статистика на места в текста, това е една история на фона на
може би почти 1 милион, колкото е така грубата оценка за репресираните от режима. Тоест, точно това стоене хем в историята, хем аз като човек, за което ти говориш, беше и причината да започна да търся там. И всъщност единствено през някакъв майчин мотив успях да оправдая за себе си този човек. И ако на пръв поглед темата на пиесата е така, или по-скоро на постановката е тайните и досиетата и така нататък, за мен не, това за мен е предателство. Предателството тогава, предателството сега. Това има много пътища, по които може да бъде изследвано и според мен е винаги при... Не знам как се е случило в интерпретацията на зад канала сега, в първата постановка, и дали точно този момент е останало като акцент, но тези крайни моменти на колизията вече, когато с доста наистина се като втреска самото засадата, капан, моментите на решенията, изненадващото негово поведение, да удара с приклада, нали, когато всъщност става един плот търн, като в трилър, нали, така нататък, тези моменти ми се струват, че си заслужават по-голямо спиране на времето, по-голямо разлагане в детайла, а много бързо изведнъж, защото там трябва да се цялата история да кажеш, понеже ти сякаш разказваш история на цяла една контрреволюция, да го кажем, на много хора, и трябва да довършиш до край. Нямаш право да спреш там и да почнеш да се взираш в окото на мухата, която прилита, нали, която е неговия кошмар, примерно. А ти трябва след това да го преглътнеш, този много важен момент, и да се върнеш обратно при другите, да отговориш на въпросите, как арестуваха другото момче, а неговия син в другата къща. И това отново се връща в режима на един малко такъв, как да кажа, исторически слог, който отнема този почти хорор, бих казал, да използвам тази чуждица, на момента на ужаса там, когато всъщност става много относително ти дали предаваш, дали ти предава страха ти, дали... Нали, и много трудно да съдиш също, защото аз ако стоя в такъв момент, аз знам, че сигурно бих загубил себе си и си казвам, кой ще ме съди после мен. Там ми се струва, че е големия шанс, евентуално и на една интерпретация, но би трябвало и драматурга да даде повече, според мен да даде повече възможност, големия шанс да се припознаят правещите текста, актьора да не стои като с каквито е било предубеждение, а да влезе в това живеене на чисто, като алпинист, който умира на някакъв висок връх. Няма значение дали е извършил предателство или не в този момент. И оттам да хвърля някаква емисия на живот и смърт към своята публика, пък после да видим за нейните измерения. Като излезем, пак ще си спорим, нали, ляво-дясно, вие прави, ние не прави, има ли монархофашизъм или не. Но оня момент, който е на човека, което е и в текста за отровената пиеса, момента, в който всичко е, как беше, всичко го има, обаче смисъла не може да го уловиш. Разбираш ли? Човешката крайност изследва тия текстове, нали? За мен конфликта между двата образа, защото те са само двама за мен, е концентрирано най-добре в две кратки реплики, когато той, писателят, казва на дамата: не ми достига малко вечност и малко преходност, не ми достига. А тя му отговаря: мен пък не ми достигнаха 27 евро и 30 цента да платя парното. Това е разминаването. И то носи драмата на не само на нашето време, така ми се струва. Със същата метафора може да се каже, че пък на персонажите в Добролюб имат прекалено много преходност. Там е всичко е в един момент, нали, и точно през това досие ние някакси това виждаме, че някакси, че дори изчезва и
трагичната героика на човека, нали, дето се вика, не можеш и Едип да бъдеш в тая цялата история, нали, как да се покажеш, примерно, нали, нямаш право на такъв героичен жест накрая, самата история ще те погази като... Нали, това, което ми хареса особено в неговия текст е диалектичността, което може би на мен малко не достига. Интересно е да се гледа на версията във всеки един случай. Но искам да просто така да поздравя Лило и да му благодаря за това, което демонстрира като интерес, защото един автор от един млад автор да се занимава с тази тема и то неформално, нали, някакси да и се посвети на неблагодарна такава тема и точно тази е задължително да го поздравим за това специално, конкретно за това. Ние като сложихме тайните, имахме точно това намерение да отворим темата за комунизма. Това беше абсолютно преднамерено условие, когато въобще обявихме темата с тайните и различния подход към тази тема, която така или иначе седи абсолютно обгърната в мълчание. Бъдете уверени, че сте изключение, рядко изключение. Знаем, че сме изключение и се радвам, че тези текстове много различна гледна точка предлагат към тази епоха. Този на Галина Георгиева също е много интересен поглед на един очевиден познавач на руската литература и култура със същия тежък опит в комунизма. Съвсем различна гледна точка е просто нейния текст и жанрово. И също работи и по съвсем друг начин на работа с документа, с документалния материал. Също предизвикателство към публиката, която въобще не е сигурно, че знае каквото и да е за Марина Цветаева, дори не е много сигурно, че въобще знае коя е. Да, тези текстове са обърнати към българската публика. Сега верно е, че този текст е провокиран от книгата на Цветан Тодоров, т.е. той има ред нива вътре, които се позовават на познавачи за едно тайно общество, бихме казали на познавача на тази ситуация. Има такава скрита публика, всяка пиеса има своя вътрешна публика, към която е адресирана. Този текст има това качество. Но той е предизвикателство към среда, която не помни, не познава, не знае нищо. При това в един жанров ключ, който обръща изцяло този материал до голяма степен, като го вкарва в една имагинерна държава с абсурдни закони. Честно казано, аз не я дори възприех толкова като имагинерна, аз се възприех като една... Ами, не, искам да кажа, че за мен това стои точно в ключа на, примерно, на Дяволяда на Булгаков. Една гротеска на собствения, на собственото такова гулаговско време, в което всъщност всичко е възможно и ти може да се... От тук да се окажеш там и също ни хора седят и очакват дали ще ги изпратят тях самите, да ще ги интернират или хвърлят и взимат практически административни решения по този въпрос. Но това, което ме изуми... Тя драматургично се отключва, това е хрумването от абсурдния закон, разбира се, в тази измислена държава, че хората могат да бъдат съдени за това, че са се самоубили посред лятото. Това отключва... А не на 1 септември. Не на 1 септември. Никой не би отворил иначе случая Цветаева, да. Ако не е посред лятото. Тоест, говоря за чисто драматургичен ход на отключване на ситуацията. Това е така, това е така, но всъщност именно този абсурд е много близък до абсурда на системата. Нали, той е някаква... как да кажа, за мен като аз възприех по повече като драматургичен ключ, тая серийност, нали, с това довеждане на човека до картонче и то по-скоро до, нали, серийността, в която вече може да надиплеш вътре и този, а и Маяковски, или анонимен, или неанонимен, но оръжие, нали, как беше... Именно от
и така нарушението на този закон. Между прочим, тази имагинерна държава има един романов аналог, какание в човека без качество на музея. Значи много така сетих се просто. Така, доста изумително ми беше по подобен начин преди една-две години, когато гледах спектакъла на театър Реплика за кравите ли беше? Нещо такова. Да, когато аз такова много харесах това представление. И чак се, и не знаех, викам, колко интересно са, те са го написали сами, това е толкова живо конкретно. След това изнъж разбрах, че това е съвременна руска драматургия, преведена толкова блестящо и адаптирана толкова добре на български язик, защото темите, нали, са близки, че аз просто се изумих именно от това умение. По подобен начин сега, като чета вашия текст, той е толкова, нали, това е написан като някой, който живее наистина с духа на как да кажа, на абсурда на епохата и със стила му, и нали, това е забележително, защото ми се струва, че ако се направи театрален прочит, който пази също така като естетически кодове киното, театъра на това време, ако щеш дори на перестройката, като някакъв опит да се погледне назад, това може да се превърне в много... И ние, между другото, познаваме, да речем, аз повече в съветското кино, руското и кино, отколкото в театъра, такива опити, които гледат по този начин и цялата история се надипля така, като стереостъкла едно пред друго. Това, защо аз четох чисто професионалната си биография, разбрах, че има доста години посветени на... Ама не е само това. В изучаване на тази култура, да. Не знам какво да говоря за това. Мисля, дисертацията ми беше върху 20-те и 30-те години, беше върху Русия, авангард и соцреализъм. И всъщност около това и до ден днешен е огромен, много ми силен интерес в тази посока. И спрямо времето, и спрямо авторите, и спрямо щампите на времето, ако щете, умишлено съм вкарвала такива неща вътре в текста. Някои несериозно, други са... Или поне такава ми е била целта, съм се опитала да ги подрия по някакъв начин, да ги смея и родирам. Да. Относно сценичната адаптация ми, в момента една млада българска режисьорка, Ая Кирилова, репетира с актьори, всъщност съвсем сме на крачка, може би седмица ми отделят до премиера на постановката. Страхотно, къде ще е? Но в театъра Зарян аз още не съм гледал нищо и наистина, както и Лило каза, напълно отстъпих, не присъствах на никакви... Смели човеки, да. Това, което знам обаче, много интересно, тяхното човек, който избрава към този текст, е съвсем неочаквано за мен, много различен, ключа е на танцове театър. Театър, който е... Да, понеже, грубо казвам, тя е огромен фен на руската култура от 20-те и 30-те години, нещо, което е близо до Майерхолд. Като, или поне такава е заявката. Не знам какво ще стане. Много е любопитно. И паралелно знам, че в момента, като се записва в Христо Ботев, по лично покана от Митко Новков, той е поканил режисьорката с целия си екип. Той познава добре пиесите. Да. Той си е свързан с нашия конкурс. Да, е абсолютно изслушен човек. И знам, че тече запис в радиото в момента. Там пак не знам какъв случай това форма, но ще ме любопитно. Аз даже като куклен театър мога да си го представя. Той е в посока на танцовия. Може да бъде. Може да бъде. Но спокойно може да бъде и в куклен театър. Марионетично. Абсолютно. Да. Политически фарс леко. Да. Това не е много, нали, тук се появява една интересна такава, един интересен
повод за коментар, вероятно някой го е направил, може и ще го направи в последствие. Е, добре сега, каква е на тая авторка, тая Русия, какво е ни е на нас, ще кажем ние, нали, тази история, нали, каква ни е тая хекуба, нали, ето това е едно много приятно клише, като почне човек да пише съвременни пиеси, които примерно на действащи лица са я Цветаева, я Стринберг, я може да е Дон Хуан или... Или, примерно, Мишима или на Елена Алексиева или друг. Тук най-интересното е, според мен, че отговора някакси в самия, може да четеш, нали, в самия текст, че, за съжаление, мисля, че ни липсват, може би, пиеси, които правят този мост между, как да кажа, късната драматургия на Станислав Стратиев и оттам нататък няма го той. Не знам, но, той... Да, това са някакви пластове на паметта, които една театрална среда е, ако е жива, ги отключва и непрекъснато ги провокира и играе с тях. Да. В този смисъл, препратката към Цветаева или Тритана Шахова към сценарния екип на всеки километър. Сериал, около който така и не се появи, например, никакъв дебат, ни за добро, ни за лошо, нищо около него. Той някакси беше сакрализиран, негласно. И сега... Имаш преди кога? Имам предвид след 89-та година, просто към него нямаше никакъв коментар, какъвто и да било то. Не коментар, да, че се е излъчил няколко пъти... Да, аз не говоря за фактите, това, че се връщаме, че го гледаме и няма, не е коментар към него. То е, как да кажа, епизология на завръщането на фактите. Текста на Таня Шахова се опитва да върне именно към този пласт, който е загубен, който го няма. Как се е появил? Кои са тези хора, които са го писали? А като види човек на ения текст, той препраща по същия начин като Цветаева към абсолютно нищо не говорещи на публиката фигури, като Кюлюмов, шеф на Шесто. Хора, от които са зависили съдбите на не само на сценаристите и на Георги Марков. Тоест, героите на сами по себе си на тази пиеса вече провокират подобни пластове. Това е качеството на подобен тип текстове, ако към тях има интерес да бъдат срещани с публика или да намерят своята публика. Аз не знам защо си представям, че някакво много политически некоректно, такова рошаво решение би инжектирало много върху този текст. Ако си представим, че тези чиновници, депенсите не правят в момента някакви опити такива на гърба на вашата пиеса, но за них само ако си представя, че защото, нали, това е една структура, една система и някакви униформи, малко в духа на класическите постановки, на съвременни постановки по Шекспир, в които напоследък гледахме, например, Отело, изнесен в мисия в Багдад, да речем, с съвременни части на НАТО. И именно ако се сложат в униформите на съвременна, да речем, западна държава, дори чисто такъв един формален стрес върху текста, и в който продължава да се води този прекрасен диалог. И какво става сега? Работим и, нали, правим самоинициатива. Тая самоинициатива е доста голяма, се оказва голяма, но Москва е близко. Не е по-важно и Сибир да не е далеч. Нали, такъв един разговор, който е от съвсем други времена, но воден от хора в униформи, примерно на Северно-Атлантическия пакт, би създавал едно такова напрежение, интересно, даже на моменти си мисля, че ако още една крачка направите нататък и частично текстът ви пропада на руски език, нали, от автентичност вече отива в крайност, нали, директно влиза на руски език, според мен това също би било интересно. И ето тук виждаме възможността да провокираме дори нашата публика, която е, нали, езиково много близка, и мен също тази провокация много ме интересува, защо
руският беше, защо само заради образователната система, беше толкова достъпен за деца преди няколко там поколения, примерно моето и предишното, а след това ние отчасти загубихме много богатство, защото трябваше да други неща да се случат. Тоест мисля, че вашата пиеса с много финния си стил поставя доста не толкова въпроси, колкото възможности да се търсят интересни провокации на отговора. И на това, което на мен ми липсва и ще ви питам, на мен ми липсва не като речем самата Цветаева. Мисли ли сте? Това беше умишлен ход. Не, аз разбирам, да, защото това е концепцията, да, но, да, но някакси не може да ме убеди. Няма, нещо не ме убеждава до край точно много ми концептуален този ход. Ага. По-скоро ви струва като външен. Ами, как да кажа, не знам. Искате се, нали, може да бъде направен един паноптикум, който да се нарича паноптикум на бялата сибирска мечка или на бялата мечка или на бялата акула, и ти да влезеш всъщност там да има всичко друго, но не е бялата мечка или огромната акула, нали, хиляди неща, изядени от нея, спасени и така нататък, и по този начин да се създаде образно. Но все пак една липса, така ще исках да се появи като призрак, като образ, като 3D, като спомен, като, да, като Годзила. Да, да, разбирате ли? Защото все пак имайте сметка, че дори в кодовете, нали, това е кода, който работи най-много от всичките имена. За другите, нали, това съм чул, другото ще погледна някой, си припомням. Но това е, което те плясва, нали, както и, нали, Маяковски, като мине дори като картонче. Нали, той минаваше вътре, да, и ти веднага припознаваш, да, и... Абе, аз така честно гадно имах две нещата, които съм си мислила. Безусловно, наистина през сценична реализация Цветаева може да присъства в сцената през декора или през някаква визия. Но в крайна, че си мислих, че Ако ще се режисира и гледам от някого, моето желание би било тя да присъства в сценография. Да. Аз подарих това на режисьорката, не знам доколко го е учела, може би не, но това съм си мислила. И другия момент, който може да е много наивно да звучи, си мислих, че ето сега, ако гледа зрителя тази пиеса или я прочете, точно защото Цветаева отсъстващия образ, той ще прояви любопитство към нейните текстове и ще потърси веднага нейния стил по някъде. Такъв тип ход си го мисли в главата си, естествено това е много наивно, но пък може и при някой да проработи. Аз съм сигурен, че ако, нали, че не може да е, няма как да е интересна и адекватна една версия и това да не бъде направено. Независимо дали ще бъде направено, както вие мислите, сценографски или по някакъв друг начин, но режисьора ще намери. Нали, аз съм уверен, че то ще го има по някакъв начин. То може по крайно, нали, понякога знаем, че тези неща, много постмодерни ходове вече са проиграни, които това го правят доста адекватно. Някога дори извън спектакъла, някога дори те посреща някакъв особен подлисник, в който има нещо и ти вече си така инфектиран, почваш да виждаш нещо, почваш да ти се или някакво писмо, опровержение в началото или в края, или някакъв образ. Така че просто си мисля, тъй като текста ви е много стройно построен, нали, от този тип, когато на ремарката на описанието, нали, и си мислих, че може би очаква да го видя и вътре, очаква го до края, нали, да се появи в един момент като, нали, поредна... Да, но за мен това е едно, нали, затваряне на кръга, как се казва, на примката. Нали, ти сякаш ловиш някакъв призрак. Но тези двамата идиоти са много симпатични. Така. Искам да кажа, че и дори и те, нали, как се каже, тая зловеща колонада, нали,
Те са абсурда, като Добчински и Бобчински. Да, тя дори сама по себе си би могла да е... Нали, дете си вика, после може да подкараш и други, и Ахматов, си когато искаш, нали, да, давай, ага, давай, Булгаков, давай, нали, но те си остават и... Ами, вижте сега, тук е много хубавото на този университет, че като 19 часа, като мине този написан академично трябва, че може и вино да се пие. Може там на масата да се, да се материализира. Това е най-добрата новина. Да, така че нека... След излизането на сборника. Да, нека да, нека да помоля в тази... Наши двама домакини, издател и академично жури представлявани тук, да кажат последна така официална дума. Не знам, Виолета, двете новини са на кантар. Нали, не може да се спори. Оставаме отворите. И да можем да вземем чаша и да продължим разговора. Да се чудим кой е по-добрия вариант. Ами нямам тежки думи за финал, радвам се леки, на дискусията, да, по-скоро са леки, радвам се на тази дискусия, радвам се, че тя е с отворен финал. В рамките на литературния на Международния литературен фестивал на 13 декември, петък, от 20 часа в Фоксбук кафе, ще продължим разговора върху сборника. Така че ви казвам благодаря и ще, да, и очакваме Галина да ни покани междувременно на премиерата на нейната пиеса. Този сборник повлече крак. Надявам се да заредуваме премиери на сборника с премиери на пиесите в него. Не можем да правим толкова чести издания на конкурса, така че... И да редуваме всичко това с вино. Да, задължително. Аз все пак, разбира се, също не е някакви тежки думи, но да кажа какво ми, какво ми донесе сега това задъхано препрочитане на пиесите преди да ги изпратим в печатница. Стигнах до, поне така се изкушавам да мисля, до малката тайна на авторите, която се състои в следното. Действително, повечето от тях са захапали, както каза и Вили, тази кукичка за тайната като някакъв, как да кажа, някакъв особен вход към целият този ужас, в който сме живели и продължаваме да живеем. Изобщо човек би могъл изобщо да живее в такъв ужас. Да. Много интересно обаче и това във връзка с твърдението на Лило, че наистина и беше така. Тома на 33 беше съвестта на Тома на неясно колко години. Аз тогава може би направих грешка, като му казах, че някакси по-достоверно ми изглежда този човек да е по-малък, по-млад искам да кажа, и то не за друго, заради, според мен, един от най-хубавите моменти в неговата пиеса, в неговия текст, едни много непринудени детски спомени на Тома. Които някак си действително приличат повече на спомени на малко дете. Със сигурност не е юноша или младеж. Да, да, да. И по някакъв начин в другите пиеси видях, че всеки един от авторите, къде е съзнателно, къде не, си е вкарал едни такива подобни детски, наивни образи, импресии, така да ги нарека, които по някакъв начин са му дали изхода от целия този наистина ужас. Това, което Георги Тенев каза, хубаво, този хорор, наистина този хорор, който преживяваме. Защото в крайна сметка, да, има конфликт и Добролюб, и изобщо всяка една от пиесите. Този конфликт е безкрайно тежък. От този конфликт по някакъв начин изход няма. Аз затова и малко се очудих, като споменахте вие, че това е пиеса за предателството. Еми хубаво, да, има той и двата му избора, които му се предлагат в тази дилема, водят до предателство. Било към другари, било към майката и така нататък. И се сетих всъщност за едно много хубаво място при... Това е вече въпрос на моя професионално изкривяване, при Аристотел. Аристотел, говоряки за истината и за това как изобщо ние изказваме истината, казва, че истина има там, където имаме някаква минимална комбинация от неща. В случая думи, предикати или каквото и да било. Съответно, имаме отделни думи, отделни преживявания, казва Аристотел, които по някакъв начин все още не са истина. Нито пък лъжа. По особен начин
При последния си прочит на тези пиеси, струва ми се, че видях, че почти всеки автор си оставил едни такива малки къщчета, които са преди истината и лъжата и които по някакъв начин, поне в моите очи на читател, те изкарват извън този ужас на истините, на сблъсъка на истините, на сблъсъка, пощете, даже и на неистините, които ние преживяваме. И вие считате и това вероломно, че е вероломно? Не, напротив, това го считам за нещо прекрасно и според мен това е и в основата изобщо на театъра. Ние да намерим нещо, което в крайна сметка ще ни... Да, което в крайна сметка ще затвори този конфликт и ще ни пречисти от него. Нали, отново, разбира се, чувате гласа на Аристотел тук, но това според мен е важно. Видях го в наистина всички пиеси и ми се стори много, много хубаво. Нещо, което е преди истината, не пост-истината, а по-скоро пред истината на нещата. И в този смисъл ми наистина видях, че както каза господин Бочев, абсолютно всичко умишлено в авторската пристана. Нищо няма случайно. Чително и чашата вина не е случайна. Да. Така че благодарим ви още веднъж. Успех. Благодаря на добър час.